Здравейте, банда и добро дошли е, в Комари Куб подкаст. Аз съм Иван Кирков. Днес тук на гост ми е един човек, на когото се възхищавам страшно много. Човек, който е постигнал неща, за които бих, бях готов да убия, като бях ученик едно време. А, това е Павлин Иванов. А, здрасти, много се радвам да си тук, човек. Един от най-добрите баскетболисти в България. Човек, който тази година, е спечелил почти всичко възможно. Едни от най-големите успехи на България през последните 10-20 години в баскетбола. Давай да започваме сега да видим какво се случва при теб. Живота ти по-добра ли е сега след всичките те успехи тази година? Ами това... <сълък> Малко... <сълък> Много бързо трябва да превключа, понеже ми се случиха нещата... Как да кажа? Първо спечелихме... Класирахме се във втората фаза в ФИБА, което е историческо за рилски спортист. <сълк> После стана това с националният отбор, което се класирахме за европейско, което пак така, е историческо. Националният отбор имаше супер големи проблеми, не супер големи проблеми, беше адски трудно най-накрая в последния матч от квалификациите да се квалифицирате. Всички ви бяха отписали, ние се чуихме на какво ще стане. А, то вашия човек, който играе в Гърция, не го пуснаха да, да. да играе. Базенков, той и... е в лига играч на доста високо ниво и без него не беше тежко със сигурност. И, а, и Латвия, нали така? Латвия, Латвия са... бяха казали, а те българите сега ще ги смачкаме така в това. Даже не определиха като фермери. Верно ли вече? <laughs> Ужас. Обаче не бяха предвидили едно нещо. Сега, Павлин ми беше казал от тук преди купата ми, вика, болят ме краката. Това. човек, правите един триъгълник, стреляш тройки само и това. И той това нещо го беше приложил и с националния отбор, Застръх защото марин. им на три тройки в края. Три от три, нали така? Да, общо пет станаха, смисъл имах четири 4, 4 Да, мисля, четири в последната част. Ага и се получиха добре нещата и спечелихме. Добре бе човек, как се стрелят три тройки в а, едно след друго при положение, че знаеш, че изтървеш ли една България няма да се класира за европейско първенство? А, то в такъв момент не ги мислиш тези неща, в крайна сметка това го правя цял живот, от 8-9 годишен го правя това нещо и играх ситуация за ситуация и просто много вярвах от самото начало, понеже mm -hmm. Аз това го разказвах и преди, но а, жена ми беше бремена с близнаци и на 14 беше изписването, ние на 15 тръгвахме аз от, буквално си видях децата за 2 часа, като час и половина в колата от, каш, от, чао, час и полна, съм... от София до Самоков с колата и после имахме веднага матч в Самоков контрола, видях, прибрах се за половин час и трябваше да ще тръгвам, понеже имахме ранен самолет за, за Латвия. И най-лесно беше да кажа прямо на треньора трена, нали? Така е така, родиха ми се деца, ще може ли да пропусна национален отбор. И не го казах, понеже наистина вярвах и исках да бъда част от този успех. Понеже mm. а, в предни години имаше пак големи победи, примерно преди 3 години, мисля, че беше, срещу Франция, където дойдоха с много силен отбор и успяхме да ги бием, но аз тогава бях контузен, бях с патерици и не играх този матч. И просто исках да, да бъда част от нещо голямо, което се случи и ми се получиха нещата. И просто бях нахъсани и си чаках момента, така да го кажа. Басиато. <съща> и какво получаваш топката? И, Не е <съща> И гърнеш да. <съща> Ако почнеш да мислиш, не е добре. А колегите базикаха ли те след това, за че това, че си хвърлял толкова много тройки? Ами не, то просто, как да кажа, ние се познаваме от доста. България не е толкова баскетболна държава. Енаша играчи сме и се познаваме. Всеки знае какво може другия и те знаят, че аз това мога, има играчи, които правят държавам. Аз ти гледах статистиките, човек ти хвърляш горе-долу малко по-добре си <сък> на, на две точки. Обаче, горе-долу също за сезона тук в България си има 50 цяло и нещо от двете точки и близо 40% от тройката, което е брутално някакво за тройки топа. Еми много. то се е стилна игра вече смисъл mm -hmm. такъв, че има играчи, които повече пробиват и имат по-здрави по са физически, ходят до коша и има такива като мен, които повече стрелят. Аз този сезон гледам да ги правя и двете и до сега горе-долу ми се получават нещата. Mm -hmm. Е, сега на ме като си говорихме преди да пуснем камерата и като те питам, а от кога си в националния и ти, а, ми от как се помниш? <съща> <съща> <С, съща> Това на е по-нескромно, общо взето да, общо взето от 15 годишен съм, още тогава ме взеха с, аз съм 9-3, взеха ме с 9-2. И от тогава вече не съм пропускал, освен, ако не е имало нещо контузии. А младежкия национален? Младежкия сме печели доста и там. Смисъл. Имаме моя набор, говоря. Три, мисля, че три отбора, класираме от Б в А дивизия. Да. И да сега да ти разкажа при мен как са били нещата при мен аз тренирах къде ти юноши това вече ти го казах и когато от нашите юноши, защото аз не бях от най-добрите -най и ам, много се кефих на хор, нашите, които получиха повиквателна за младежкия национален и когато един твой приятел получи повиквателна за младежкия национален ти вече наполовина и ти си получил повихвателно. Разбираш, я отивам ами... на всяка римка, а той жив коса на проби в националния. Абе ами да, аз общо взето имам доста приятели, които са играли баскетбол и имам няколко, които ми останаха доста близки. все Още и виждам те как изживяват тяхната мечта, чрез мен, нали? И ми се кефят много и ме подкрепят аз и ми помагат момента, всичко. В момента изживявам, разбираш ли, наполовина в момента аз съм класиран за европейско Ай. по баскетбол. Тикат си така при мен. И наистина супер много, че се кефя. А, спомням си, като бях малък, всичко започва в двора на Даскалто обикновено. А, имах един приятел Живко, с когото се запознахме там в двора на Даскалто. Цъкахме на един кош. И хвърляме се на един кош. Как започна твоето в началото влечение към баскетбол. Ами, моето не е до ден, днес ще имаме спор с Евгений Иванов, който доскоро играеше в Ямбол, но вече и той се отказа. Аз казвам, че ние започнахме тренираме втори клас, той каза, че трети а... и не знам точно. <laughs> Кога съм Добре, започнал? Бе, Втори и трети, децата не могат да хвърлят както а, трябва. Аз ами... си мислих, че баскетбол от 5-6 клас трябва да се започне някъде. Ами, то там толкова не учиш баскетбол, колкото, как да кажа отиваш да се измориш. Ага. <laughs> Понеже бях палав и отивах да се изморя и ми харесваше. Като има топки, кош. Аз може би от тогава само в училище съм хвърлял нещо, но никога не съм си мислил да, да спортувам не, баскетбол. знаеш децата как хвърлят е така. Да, цак, да. <laughs> <laughs> и, и как... Най-вероятно и аз така съм хвърлял. Кога започна по, по... Кога отиде в отбора? Ти имаш късмет да си роден в Ямбо, а Ямбо, вие може би не знаете, обаче а, имаха винаги Ямбо и Дмитров град имаха много стабилни традиции в баскетбола на момчета и на мъже, и ам, това означава, че сте имали хубава школа и си имал късмета в хубава школа. Ами да аз запиш. не знам доколко се запознат. После, примерно, а? аз на 15 години заминавам за Бенетон в Италия, 4 е, години. вече си най-доброто дямбои. Точно да, със сигурност дължа много на Ямбо и там не знам дали знаеш, най-вероятно го познаваш Тенео Здравко Янчев, той е от едно време още се. Той, той ме е дал основната и съм му благодарен за цял живот. Това е със сигурност. На колко години се записа вече да тренираш, предполагам, с този другия пич, който. 8-9 годишен. 8-9 години. Тоест веднага, като си почнал да отсъкаш, не си, не хвърлял в даскалото. Не, в даскалото хвърляне и работи нямам такива да спомени. Аз имам да спомен как вече съм в залата и общо за това, че да не минаха <съсък> доста години. Ясно. <сък> и да, почнахме там да тренираме и първото ми републиканско беше на 12 години и доста така ми се получиха нещата. Станахме четвърти или не, пети станахме. Мисля, че бях най-добре реализатор тогава. И от тогава нататък вече ме забелязаха така. То всъщност в, в тези по-младите отбори, като някой изпъква толкова много, ти си висок, свен и висок, освен техничен и като изпъква някой толкова много, става някакъв ултра топ реализатор. Но и не е като а, ми... в, сега в мъжкия да, отбор, но да, пак. Да. Топ реализатора ще. А, сега 20, от време 25, на време се шегувам с по малите в отбора, че на времето бях много добър като по-малък. Ага. <laughs> сега вече като флеш мъжете, нали, и физика и се променя играта и вече играеш баскетбол. Не просто да отидеш да вкараш. кос. Да. има си доста дребни неща, които... Фена не, може, не ги знае просто. Да. Като тайминг, спейсинг и така нататък и, и тактики. Ага. И... Ами добре, как стана това с прехвърлянето в а, Италия всъщност? А, как, таз, как един млад баскетболист, който е на 15, как го забелязва някой от чужбина, как решават да така, после с вашите какво се случва? Много, много въпросителни моменти. сега вече аз като имам деца, това особено с нашите, не знам как те са ме пуснали, нали смисъл, как са успяли да издържат. Дай да върнем от начало. Какво става? Ти си много добър. А, в Янбул, ги разбиваш. Добре, окей. Okay. Обаче откъде той италян е... Ами, Започва не... да има някакъв натиск от Луко, от Левски, почва да ме искат в футболите и тогава пак съм супер благодарен на Здрав Коянчев, понеже той не се, не се предава, така да го кажа, и да ме пусне да, да, дойда в София на примерно на 14-14-14 годишна възраст, което е доста тънък момент. Особено в София да дойдеш от провинцията, mm -hmm. от Янбол, нали? доста са ходили така и нищо не стават. А, той устиска, нашите и те устискаха, понеже имаха оферти. Не е прямо да кажат, те да тренираш. Имаше си оферта, имаше си договор, нали всичко. И как да кажа, тя майка ми до ден днешен казваш, ме базика, че аз говорих много, че до 21 години, ако аз не изляза в чужбина, аз се откажа от баскетбола. Ага. И в крайна сметка следвах мечтата и тогава Здрав Коянчев намери някаква връзка, не знам как, с ага. доста силен а, менеджер, който в момента. Аз вече не съм с него, но как да е тогава той беше и все още е един от най-добрите в Европа и в NBA, и европейците са общо зато негови. А, той ме извика в неговия отбор в Сърбия и аз там нещо като на проби там наистина може би се получи абсолютно всичко, чисто баскетболно говоря. Той ме хареса и, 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 каза, нали, искаш да отидеш в Италия да, да пробваш и там, да видиш дали ще харесат. Отидох и там на проби и там, <laughs> и там ми се получиха нещата. <laughs> просто, наистина, не знам, тогава бях дете и не ми пукаше. Просто играх баскетбол, се забавлявах и, и са видяли нещо в мен. И тогава ми предложиха 9 годишен договор. 3 плюс 3 плюс 3. 3. Е, на 15 и после обаче малко така не ми се развиха добре нещата, понеже аз 4 години бях в Бенетон, станахме шампиони, станах MVP с по-големите. Обаче на годината вече, когато влизах аз в мъже, така стана, че отбора фалира. Бенетон се отказа от, от баскетбола и спря да помага за, за мъжете, помагаше само за подрастващите. И тогава трябваше да се търси нали, отбор. И аз пак отега в доста добър отбор. Будушност, играха Еврокъп тогава, топ 8 стигнахме. Обаче тогава пък... За тази транзиция, където си говорихме преди това, от юноши в мъже е доста тежка, понеже и физически, и психически и тактически не си готов. Uh -huh. И аз физически явно тялото ми не издържа, получавах доста контузии. Когато нали, имах възможности ми даха, играех добре, обаче с тези контузии не ми се получиха много нещата. Смениха треньора, после дойде друг треньор и видях, че той си напъваше, нали. Младите момчета, понеже аз съм млад, но и те имат млади, добри момчета, черногорците, и, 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 и гледаш повече те да играят. И тогава реших да се махна оттам. там. И тогава направих едно завършване, само да уш да завърша сезона в Ямбул. Ага. <laughs> Завърших сезона и после вече, тогава пък Левски имаха голям проект за Евролига да, да има отбор. Подписах с тях, тогава се случиха тези неща с КТБ. И всичко се провали. <laughs> Ух, и тогава отидах в в роден град да довърша сезона. <сък> Стара се гора. <сък> да, и оттам вече подписах в Укол. Бях 3 години. Там играх добре, играхме Европа, станахме шампиони. Едната година MVP станах на плейофите. И да. Общо взето това е. И после добре. пак имам един престой в Италия миналата година. А, <сък> и това Ако се върнеш назад, ако се върнеш примерно в това с Италия, а съжаляваш ли, че, не, че си се върнал в България и че не си останал там примерно? Ами не, аз после отидах в доста добър отбор, пак казах, Будушност. По-скоро mm -hmm. от, от Будушност това връщане в Ямбо. Тогава по-скоро... Не е като грешка, но можех още да изчакам да си потърся отбор, понеже бях млад. Mm -hmm. И в чужбина никой не търси играч на 20 години, който да ти носи отбора на гърба. Те търсят играчи, за да развиват. Да. Но беше такъв момент, ноември-декември, където тогава точно правят смяна на играчите. Обаче търсят играчи, които да носят отбора на гърба си. Mm -hmm. Аз не бях готов. Да. Yeah. И мът, може би дори да бях изчакал, пак нямаше да се намери нещо, кой знае какво. Така mm -hmm. че не съжалявам за нещо. Аз щом се получават нещата. Ами супер е, че не съжаляваш за нищо. Супер че в крайна сметка за нас е хубаво, че това се случва. Защото аз да. пък много се кефа, когато си имаме наши добри играчи, които си играят тук и дигат спорта на ниво. Мен много ме боли, че футбол е в момента по-комерциален, по-коментиран. Хората в България повече се интересуват от футбол и то доста повече. И каквото е зависи с един от мен, голям успех от 94-та. И каквото. Да, е, <laughs> да, да, нормално. Това са като има успехи, е така. И каквото зависи е, от мен, да популяризираме баскетбола, винаги ще се опитвам. Упер. Защото. Наи ти казах, това е една моя неживяна мечта. Обаче, успея ли поне малко да допринеса да имаме повече публика да имат кълп, значи пак нещо да, ще съм направил е да в такъв случай. А, сега интересувам много, ам, е тези транзишна между клубните отбори и националните отбори. Знам, че е много различно. Никога, за съжаление, не съм имал дори малък допир. Аз ти казах само мои приятели в младежкия, в истинския национален не са да. ходили. и ми е интересно а, как, какви са разликите въобще. А, Тренира ли се толкова силено в националния? Каква подготовка ви правят? Защото те имат малко време с вас. Общо взето, клубния отбор, каквото тренирате там е. Да, това отскоро така го направиха. По принцип квалификациите бяха лятото. И тогава имаш примерно месец месец по една подготовка, което е убийство. В смисъл, там е много винаги тежко, тежки лагери. Сега от последните три години, мисля, че може и да излъжа не знам там някъде. Ги направиха, както в футбола, прозорец през ноември и през февруари. Да. И тогава примерно имаш 5-6 дни за, за подготовка и играеш матч. Mm -hmm. Което мен повече ме устроява, понеже така аз съм от тези играчи, които през лятото почуват 3-4 дни след сезона и после започвам да работя. Дали мисля да тренирам. Mm -hmm. дали ще ходя на фитнес или ще карам колело, понеже от тази пандемия само започнах да карам и колело, влизам в планината и изчезвам. Или ще, правя, или ще играя баскетбол с приятели. Пообщо, защото не се спирам. С жена ми, примерно, играем тенис на корт. Uh -huh. Играехме сега, не знам кога пак ще играем. И тази транзиция, то просто е въпрос на добра селекция. Треньора да направи добра селекция, за да се получат нещата. Понеже, да, има един играч, който като го вкараш, нали, всички, ако са в една и съща форма, така го нарека. Uh -huh. Нали, има някой, който изпъква е по-добър, обаче пък по време на сезона има някой, който в момента му форма е по-добра. И тук е момента вече треньора да направи добра селекция и да вземе правилните играчи и да ги нареди. Как си го обясняваш това с моментната форма, ве? човек? Знам, че е супер важно треньора да хване играчите, които имат ден. Да. Как разбира треньора? Как играча знае кога има ден и кога няма ден? Как? Ами всичко тата... е много сложно. Аз точно това си говорих с жена ми тези дни, понеже аз преди преди матч ставам мълча, нали концентрирана за матча пия си кафето не се занимавам с нея не си говорим. А сега приемам вчера имахме матч аз до преди матча <laughs> нареждах пазъл. Е, е, <laughs> и може би сега така играя по-добре понеже главата ми е, главата ми е празна понеже си играя с uh, детето ми и не не и не си вкарвам напрежение. Mm -hmm. и, и. Не знам. <laughs> с нея как се запознах спорт по-сериозно. Ами от общи приятели, общо заето се запознахме. И... Не е била спортист. Не, не, не. Тя е тренирала доста спортове, но не е професионално, нищо не е Най-много е тренирала тенис на корт и... и аз за затова исках да доживея да я бия и вече почнах да я бия. Е, -е, -е, -е стига -е -е, тук -а вече феминистките съвсем ще ги <съх> <ви> загубим <съх> в нашия подкаст. Не, няма как. Ами ми съжалявам, не се не се давам аз на спорта. <съх> Ао, имаш ли много силна спортна злоба? Еми, <съх> <съх> който не познава, знае. Oh, това, Гледай какво смихнат, обаче знам. Мой най-добър приятел от баскетбола Живко, а, той беше, не, едно време като израствахме, беше много по-добър от мен. И спортната злоба обаче беше в пъти по-голяма от моята. Ами аз си мислех, че с времето на ще намаля, пък то по-скоро -по се увеличава. Даже вече на карти като играе и примерно... <съкълзвава> не, не, тър, на момента не се понася. Не си ли по-легнал, бе? Ами, не, за, да, не, не. <си> не. <си> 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 Добре, тактически как се променя в годините това? Защото е ти го зачекна, че на 20 и тактически не си бил така, както мъжете, които вече са били дълго време. А, в годините как се променя това? Аз си спомням колко ми беше. Uh, не е ясно. Защото знаем какво трябва да правим. Знаем, че трябва да седим в триъгълник, но не знаем защо. Не знаем. Да, ами да, явно да, идва тази възраст, да... която разбира защо го правиш, или просто по-скоро те хваща трениор, който да ти обясни защо го mm -hmm. правиш, понеже работа на подрастващите трениори да, да, да те изградят, да можеш дясна лява, между грагата, mm -hmm. стрелба, така нататък. Да. А вече като още по-утранна възраст трябва, не, не от когато си премъжете, но примерно от 16 годишна възраст до мъже, трябва и треньорите там да те обучават на тактика. Аз мисля, че в България сме доста слаби на, на, това, на, на тактиката и, и явно при мен така се получи, че аз бях при много добри треньори. И в Бенетон, и в Саша Джорджевич ми беше трениор, Репежа, това но. са треньори, където... В момента един е спечели европейско, мисля, че станаха автория на световното, другият е печелил Евролиги, мисля, че с Радонич е също тренер в момента на Звезда и беше на Байер Мюлхен. И доста хора, когато отидах в будущност, ми казаха, че направи грешка, понеже аз имах момент, в който не играх, защото не бях готов. Mm -hmm. Обаче аз тогава в този момент, в който не играх този човек Радонич дойде, обясни ми, каза ми, ти докато не започнеш да правиш това, това и това, ти няма да играеш. Mm -hmm. И аз се концентрирах върху тези детайли и ми се подобриха нещата и разбрах играта, смея да твърдя до някаква степен. А това колко време се прекарал там? Година и половина. от доста е, да. Да, да. мито, него го махат моята първа година накрая Уху. и втората година вече когато идва новия треньор, не се получават нещата. Тогава наистина бях в доста добра форма и на треновка ми се получаваше всичко, просто аз и него го разбирам сега. Не е както в България да ти дой чужденеца и да лансираш чужденците. Mm -hmm. Там като си имат таланти, се лансират талантите. Това са да, баскетболни ние, държави. Да, Ние много се феновете, когато това са баскетболни любимия... държави и така правят. Няма как да... Любимия ни отбор, когато почне да лансира само чужденци. Било то или по футбол, или по баскетбол. А не, той без чужденци не, не става. и това малко няма как да станат и двете крайности, понеже пък като дойде чужденец, аз по принцип обичам да имам чужденец на моята позиция, понеже има е конкуренция и така напредвам. Обаче пък сега за първа година нямам чужденец на моята позиция в Рилски и в същото време много добре пък се напаснахме с момчетата, защото се познаваме и, и как да кажа, а, трябва баланс. А, всъщност ти си в нов отбор, но вие доста хора от стария отбор са... Ами просто България е една шепа отбор и ние се познаваме, играли сме, аз доста отбори смених и в България се случи, така че да. и в Ботевград играх и в Левски, и в Бероя, и в Ямбо, и сега в Рилски, така че... С, с по в по-добрите отбори съм играл и с по-добрите играчи съм играл и се познаваме и се получава така. Кога си каза, аз ще бъда професионален баскетболен играч? Ами, сигурно от първата седмица, когато почнах да играя баскетбол. В смисъл, Съръз... когато, доста бързо обикнах играта и... Аз се да сетя, ние си мечтахме много, и като бях дете, всички искахме в NBA. всеки ми дава през това. В една възраст искаш в NBA, после нали, като пораснеш и като станеш по реалист, като си направиш някаква самооценка, виждаш, че не е толкова лесно и удалечава се тази мечта. Mm -hmm. И просто вече идва една възраст, която почваш да гледаш къде просто максимално най-високо можеш да стигнеш. Сега mm -hmm. то Ясно, че МБ е тук, но ти ако стигнеш до тук, пак е нещо. Да. да. че си българен за баскетбола не, не, е лесно. А, дай да видим сега. В Европа играхте тази година. А, имам предвид с клубния отбор. Да. Каква беше разликата между тук на нашето си първенство и това, което направихте в Европа, защото и вие и Ботевград стигнахте много надалеч. Да. И как го чувствахте? Чувствахте ли се спокойни въобще като играете или си казвате сега това е много по-важно, тук много зависи? Ами то по-скоро тези мачове винаги по-така мотивирам, понеже играеш срещу... Знаеш, че отборите са по-добре. Ние се паднахме срещу два украински отбора и един австрийски. И украинските особено бяха доста корави. Mm -hmm. И лично аз, когато играя срещу по-добри играчи... Че гледам да си да покажа на себе си, че аз мога да игра на по-високо ниво uh -huh. и това е това ме е мотивацията на мен. Кефши ли се, което не кефна? Ами да, мисъл, тази Кое? година наистина изпитвам огромно удоволствие от това да играя баскетбол. Кои матчове ти бяха след матча си казваш е бас якият матч, това е. Ами това е, <laughs> с Латвия, със това е с със сигурност, с Латвия със сигурност беше с а... А защо толкова също. малко точки с Латвия, бе? човек на единия матч но, в, а, в България вероятно. и двата отбора над 100, а другия матч а там и двата отбора 66, 66 на 65 ли беше резултат? Мисля, че да. да. Такова. 60 точки, а това, аз тогава казах, че за първи път България бие с защита. Аха. Не само с нападение, понеже ние сме добри нападатели, но защита винаги, понеже те са доста по-големи, по-здрави и винаги не е било по-тежко. Uh -huh и по-скоро от напрежението е толкова ниско резултатен матч, според мен. И напрежението беше в тях със сигурност. Не, нямаше какво да губим, така че. А, така ли мислиш? Е, със сигурност. Аз е, мислих, че а... като ни траш толкова, като говорят глупости а... за нас, а... мислих, че при нас. Те са доста по-баскетболна държава от да. нас и има доста добри играчи и в NBA, и в Евролига и, и на нас не е ясно, че ако техните играчи дойдат на нали, матча, ще е много по-различен. Но в крайна сметка това пак бяха. Извикаха двама играчи от Евролига, а ние не успяхме да си вземем Везенков, който е много важен и доста играчи играят в FIBA Cup, в Шампионска лига, така че mm -hmm. като визитка са доста по-напред от нас. Росен Барчовски, как се работи с него? Как е... Ами, аз, той е първият тренер, който ме извика в мъже на национален отбор. Но Коя до... година? Уф. Преди много години. 7-8 години, да. да. И тогава обаче нямах късмет, разболях се и, и бях и млад, и не попаднах в, в състава, а сега тази година с него, с него се работи много добре. Аз твърдя, че той е, как да кажа, доста гъвкав, понеже можеш да му споделиш, ако виждаш някаква ситуация, нещо да му, да му кажеш, то не да му подскажеш, понеже той ги знае нещата. По-скоро да му кажеш, и той ще се слуша в думите ти и би променил някакъв детайл в а, играта не? ако mm -hmm. нали, му допадне на него. Но Де. слуша, това е, това, на мен това ми харесва много в него. Ясно, ами а, много е яко това, което направихте с националния отбор, сега чакаш предполагам с нетърпение 2.22 да дойде да цъкате там. Ами да, има доста време, 2.22 лятото, така че да сме живи и здрави. Чувате ли се редовно с другите момчета от нас? Не, постоянно играем мачове. Така че, ага. Дай, примерно, вчера играхме с Ботевира, там е Митко Димитров, Крисминков, Божо Аврамов. Това са... След това, мисля, че по-предната седмица играхме с е, Левски, скоро играхме, помня. А. Там са пък Чавдар, Захарев. День постоянно се виждаме. А. Имаме се и група на отбора, но по време на сезона, общо взето, всеки гледа да се... А спортната злоба, като сте хем приятели хем... Ани? Хем се те постоянно. Еми, то там е просто трябва да си професионален смисъл. В крайна сметка, изъеш на терена наистина няма приятели. Mm -hmm. Да, и, нормално е да се пазим, да не се ударим нещо, няма да си влезем толкова грубо нещо, нали? Но който може да. Да бие, ще бие със сигурност. И спускате ли си нервите, чат Ами да, случва, случвало се. Случвало се си, случва, със сигурност. И към приятели, и към неприятели. Така, че. А в защита, като не гледа рефера, правите ли си и... мизерия? Едно, едно, ами аз няма да тръгна никога първи, ако у мен ме ударят, аз почти винаги връщам. Търся, не го никога. търся начин да върна. Добре. Това е част от спорта. Ага. Ами, а, интересно ми е, като си бил по-млад, значи дай да се върнем пак на, назад малко. А, интересно ми е, цъкал ли си много и аматьорската? В смисъл такъв, ти явно от бързо си напреднал, в един момент си станал супер по-добър, обаче като отидеш в даскалото да похвърляш примерно вечер, ти няма с кой да играеш, защото... в по Какво се случва? А, ами, имах, имах такъв пирот. Аз по принцип цял ден прекарах залата. Uh -huh. Баща ми прямо ме оставаше в 8.15 в залата и ме взимаше след работа към 6 без нещо. Uh -huh. И оттам прямо прибирам се и ми се обаждат приятелите ми вече, които играят баскетбол. Те са доста по-големи. Yeah. Отиваме и играем. Да. И цял ден, и цял играх в баскетбол. Mm -hmm. И всеки те избира като цепта те играеш. В... Ай, е, в началото бях малък и не ме избираха, но после почнах да ме избират. Лека полека. Ами, добре, аз съм се чудил как, как е супер равностойно винаги в ЕТА Три на три като се цъкаме пред блока. Винаги става равностойно. Примерно, при теб също трябва да е бил равностоен, за да не разваляш играта горе Началото да, да а после <съпросъп> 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 вече няма как. Кога почваш да забиваш? На 13. На 13 години? Еба да. е, си. Колко 13. беше висок тогава? Много по-нисък от сега или? Не, аз си пораснах бързо. Не съм бил колкото сега, но 1.88 според мен бях. Аха, на 13, 13. години. Ага то тогава вече като забиваш, веднъж и се, много бързо после се получават нещата. Както забил с една ръка, почваш две, почваш вече да се легаваш. Мацките се кефят. А <laughs> тогава, тогава какви мацки по на 13 години 14? Е, Няма значение, заребяваш се <laughs> Баскетбола, забивките толкова. Нямаше. Да, когато имаше училище, не беше хубаво, когато съберат училището, прямо и долу да те гледат. Uh -huh. Това беше наистина много. Ако да съберем... Аз бях имаше един момент, където от отбора аз бях сам в моето училище, нямаше друг баскетболист. Uh -huh. И тогава беше ужас. Ай, някакви напазиха... волейболистчета, че в... играят с теб в Имах и футболисти, да и, имах и, и, и борец имах, и беше ужас, да. И даже имаше един матч, ма пазиха по четирима. И аз прям uh -huh. ще подам под коша на някой, той не може да я вкара, и почнах да фърлям от центъра само. Uh -huh. <laughs> Просто uh -huh. стане и нищо не става. училища никога не ти е вървял. Еми там, да. Баскетбол. Не, имах, имах по-ранна възраст, Бяхме събрали тогава повече момчета, които тренираха баскетбол и се получаваха нещата, но повече от зони не сме, не сме минавали. Mm -hmm. До републиканско училище не сме стигали. Ясно. Еми, а, как ти се развиваше пък след това? Като Загуби ли връзката с българските си приятели, като заминал за Италия първо и после? Имаше една, имаш една такава моментна ситуация, но ние сме мъже, не сме като жените, према. трябва да се чуваме всеки ден. Uh -huh. Общо, зато, аз им се обаждах. Може би тогава е било и моя грешка, че се обаждах, когато се прибера, но всичко си беше както преди това. А кинтите това как казвам... вървяха? Като ти в Италия и 15 годишен, обаче е така или иначе. чак така не е било. Имаше нещо, но не е било нещо фрапантно, например, нещо да кажеш. Вау. Ами да, ама, защото никой не работи от твоите 15 годишни приятели в ямбо, и ти се прибираш на 16 примерно с някакви... Окей, да. okay, Кинти и черпиш цял ямбо си. <laughs> чак, чак така не, ама... Е, не, не съм го мислил тогава, не знам, може би е било странно, но пак казвам, не са били някакви големи пари да, да там, че нещо съм голяма работа. Аз винаги тук е, затова благодаря постоянно на моят тренер понеже той винаги ми е обяснява колко скромен трябва да си, колко трябва да се здраво стъпил на краката и мисля, че успях да го постигна това нещо. Ами, а, що се отнася до мен? А, толкова готино беше, като се запознахме и като. Не, много готино си говорихме и не те познавам в дискотеката, как се държиш. Обаче. <сълът> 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 <сълт> танцувам. Ами, много, много е ако това. А как става заплащането в България? Добро ли е? Може ли спокойно един професионален, добър български баскетболист? Моите момчета, които сега се и се надъхват да се превърнат в добри баскетболисти. Ами... Могат ли да си подсигурят живота и да бъдат само... за Това бъдеще. е, че ние в момента нали, говорим за по добрите играчи, понеже има... По-скоро -по говоря за първите 4-5 отбора, където се получава една идея по-добри -по -по пари от другите mm -hmm. отбори. Да, получаваме не лоши пари за България, със сигурност са добри пари. Говоря за България изцяло, не за, mm -hmm. не за баскетболист. Сега, ja, ясно, че има хора, взимат по 1000 лева, не вземем нали, една идея повече, но, но много малко хора мислят за това, че ние ще играем прямо до 35, 38, mm -hmm. 40, зависи нали, дали са здрав или не. И тук е момента вече да да си наредиш нещата много добре, за да може на тази възраст да си спокоен и то е ясно, че ще трябва да работиш нещо. Mm -hmm. Просто да е нещо, което ти харесва, не да трябва да ходиш. Да Всъщност, ти сега на 28 вече трябва да почваш 28, да мислиш станали. каква ще бъде Мат. преквалификацията <сък> Ай. след това. Това ми е много странно винаги, защото ам, малко е страшничко. Поне доста. мен ме плаши да и мен <сък> гледам да ни го мисля аз се казвам, че до 4 ще игра, но баскетбол е доста доста тежък спорт според мен понеже има. Бягане скачане блъскане всичко има от това и. И не се знаете тялото ми до кога ще Ти издържи си по лек трябва по -лек, ставите съм. Да, да държат да ами държат ама до кога не знам. Ага. Аз винаги, като съм си мислил по тази тема, Карим абдул Джабар, той е цъкал до колко годишен? До 46 нещо. Да, не е знам, точно знам, че е на 40, да. Да. Ама точно колко. И си викам, може да такова. сега в момента, всъщност, а, на мен лично ми е изключително интересно. Треньорите, които си насърчават играчите да се хранят супер по-добре. Да, да. да имат супер по-добър режим, и това знам, че удължава кариерата много. Да, и това и аз гледам да го правя горе-долу, да го спазвам. Има моменти аз, които нали казвам, отивам до магазина и си взема някакви mm -hmm. храни, кофти. <laughs> Но прямо от това го правя, когато съм супер изморен от цялата ситуация, прямо от баскетбол, изморен психически и си казвам, нали, някой път е така. Басан. Ами да, точно. Може да съм така. Гра, skalбол, може да съм. Едва съм го я. Едва съм го я. И да, и общо дето има, имам и такива моменти, но общо дето гледам да, да спазвам някакви режими, понеже това е здраве енергия и така. А, кога си поркал, като си бил малък, не си ли правил глупости на 20, на 22 ами, не Всеки е имал такива моменти, но аз го преминах доста бързо, понеже а, не съм, никога не съм бил някакъв от тези, може би, баскетболисти, където се напиват като идиоти и така. Просто, а, как да кажа, някой, някой път ме питат, а, нали, какво ти костваше да станеш баскетболист, ами на мен нищо не ме е коствало, понеже аз исках да стана. Mm -hmm. И това, че прямо няма да се напия, не ми е проблем. Yeah. Съм, никога не ми е било. Кеф да се направи там, да се напия като живот, ми, да не знам какво става. Случвало се, <laughs> случвало се със сигурност, но доста бързо отмина от моят. Да, от ли, не, детство, да. Петък вечера, не, не, не е петък вечер, не? Ами, аз прямо в Италия е скула, съм, да, е така, конска паци, тренирам mm -hmm. само, пъпева се в България mm -hmm. за една седмица, за два пъти, нали, напива се, айде пак в Италия, пак конска паци. Връщате назад, примерно, едно здраво напиване, Връща лите две седмици да. назад в тренировките? Да, със сигурност. Това да със сигурност. А има да ли е играчи, които. Продолжен, всеки Ами вечер, Има, всега, ама, има това, и такива, които не им влияят до една определена възраст и после почва да пък да им влияе вече като напредне с годините. Но има и такива играчи, които наистина са ме очудвали и в момента играят на доста високо ниво. Ами за тези нашия италянци. футболен отбор, Дед да викаш, имаме един успех 94-та година. Ами, ами, да. Сме чували те легенди да. точно как са поркали всяка вечер. Ами това наистина вече е талант. <laughs> това наистина вече е празна глава. Не им пукайте. Според мен затова се. Поспяли тогава, понеже са били доста освободени психически. За втори път казваш празна глава и имам чувство, че това едва ли не най-хубавото ами... нещо, да ти е празна главата. И, Мор... Да, имам предвид, <laughs> да нямаш да мозък просто да си освободен от всичко това, имам предвид, понеже ако не ги мислиш нещата и просто забавляваш, както те са били тогава със сигурност, mm -hmm. се получават нещата. Да. И аз затова казвам, че в момента може би игра е един от най-добрия си баскетбол, понеже преди съм бил така концентриран за матча, мисля, не знам се какво, не знам защо, а сега преди матча прямо трябва да си игра с дъщеря да нареждам пазири, да си цъкам. Ама тренировки си тренираш тренировки. стабилно, както винаги. А, е, това със сигурност. А това а едно нещо, което аматьорите нали, си мисляте, че ти, щом, щом един човек е най-добрият, той вече няма нужда толкова много да тренира, много толкова да... Така. Как става поддържането на формата? Как се губи формата? Е, това ми е интересно. Може ли, примерно... Павлин, може ли да спре да тренира е така, да се отдаде на някакви глупости, да цъка комп, а, PlayStation, да играе с детето и бам след две седмици да не може да вкара нищо? Ами, това е 100% така ще стане. Точно с Павлин. Ако Павлин не тренира, аз е, доста време от, как да кажа, който ме познава, знае, че аз съм постоянно в залата и тренирам. Аз не съм от тези играчи, които, понеже има и такива. Има ли? Не тренират отиват на тройката, вкарват 10-10. Има и такива. Аз не съм от тези. Аз трябва да тренирам, да си напиша домашното ага. и тогава вкарвам. Да. И, и, така. Ами аз пък съм забелязал, че понякога тези, които по им трябва да тренират, се дисциплинират, учат тази дисциплина и като че ли дългосрочно това е печелившия, по-печелившия ами, вариант. то всяко, всеки човек има индивидуално, индивидуална глас, как да кажа. По принцип аз, има моменти, в които тренирам много, обаче не ми се идва мача и не ми се получават нещата. Uh -huh. И тогава прямо казвам, нали, се отпусна малко от хорото, се почина психически, понеже това, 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 това те твари сутринта да ходиш един час по-рано, после вечерта отидеш един час по-рано на uh -huh. и ти малко много се натваряш психически. И идва мача, не ти се получават нещата. И някой път прямо се спирам това да го правя, лека по лека да се вляза в ритъма, да си намеря моите ситуации, в които да ги вкарвам. Аз твърдя, че баскетбол е доста, доста сложна игра uh -huh. и както трениране ми казваше е сложна игра за умни хора. Така че просто трябва да си хванеш един ритъм, да се усетиш и с годините наистина явно започваш да разбираш кое, от какво имаш нужда в даден момент. Прямо сега да имам нужда повече да стрелям или имам нужда да отида в фитнеса, али вече това с годините се усеща. А как се успокоява главата, как започва човек, явно много отрано си го научил това нещо, как ам, един човек, който утре има матч, много важен, Е, са примерно с Латвия, а, имаш супер важен матч, знаеш, че ще се разчита на теб, как можеш да легнеш вечерта, спокойно да заспиш, да се наспиш едно хубаво, сутринта да станеш, да не ти е такова вътре в тепами? ми, ставаш, излизаш си на това, играеш си най-добрия баскетбол. Как не страда формата ти от това напрежение, което... Ами това е, може трябваш. би, възрастта, която те казват, че от 27-8 годишна възраст до към 32-3 най-добрата за баскетболиста. И аз точно в момента съм в тази възраст mm -hmm. и съм, наистина се надявам да съм намерил този ритъм, който, за който говоря. Понеже до момента играя добре, но сега идват вече истинските мачове, плейофите нали, до една-две седмици. А, иначе, то всеки път е различно на различните избори. Някой път приемаме ме е супер лигаво, въобще не мисля за матча, някой път пък наистина това, където казваш така, идва, идва това напрежение и гледаш веднага нещо се разсежда, не мислиш за този мач. матч. За матча матч... с Латвия как беше това? Ами аз бях супер спокоен тогава. Мисъл, как наистина... бе човек? Как ами, си супер спокоен? Не, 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 си, не ти ли се е случило нещо, упрямо да знаеш, че ще се случи? В смисъл, наистина да си го усещал, че ще се случи това нещо. Знаел си, че ще бъде. това. Еми да, аз и това отивам в национал отбор. Значи, Най-лесно беше, пак казвам да кажа на тренера, тренер искам нали, родиха са се деца, искам да остана при жена си и той 100% ще да ме пусне. Всеки Колко той, от съотборниците бяха като теб знаеха? Всички. Че това, всички. Това, беше най-интересното, че прямо винаги према, ще излезе срещу Русия, нещо голямо отбори, и нали, шегуваме са те, сега ще ни вкарат 40, не а точно срещу това всеки един нито един не се, не се е пошегувал, че ще паднем, че ще не бият много и някакви такива неща. А в матча самия как се развиват? Защото вие почвате и падате в началото. Да. Как се развива? Какво става? Гледаш примерно 10-15 точки а, назад. Какво става в главата на, на човек? Ами аз и тогава наистина не спрях, не спрях да вярвам. Просто чаках момента да тренира да ме пусне. Да вкарам някаква енергия, да покажа, че не съм спирал да вярвам, но то, тази енергия се имаше в, в, във всеки един от нас. Uh -huh. Просто като вярваш, и тук и, и, се получават нещата. То е Добре. ясно, че не винаги се получават, но много е важно да вярваш и да, да не се стряскаш от тези играчи, понеже, пак казвам, те на визитка са доста по-напред от нас, uh -huh. с доста по-големи заплати, най-вероятно с по-големи успехи от нас, но. Просто и ние сме хора, и те са хора. Тоест, те примерно 10 точки, които са ви повели в началото на матча, те не са те притеснили не, по някакъв то... Не, Това напрежение, за което говориш, винаги го има в началото. Просто трябва да изчакаш да ти дойде момент. mm -hmm. Да се отръскаш, лека по лека почват. По, -по принцип, като има напрежение, то по-скоро да влияе на нападението, но не на защита. Там, примерно, повече енергия имаш, се вложиш повече там, ще избягаш на контратака. Чокараш някой лесен кош и нещата лека полека тръгват. Да. А, а е това нещо, което е. Не все за една точка, все за две точки, защото е много готино, много е хубаво в баскетбола, че ам, вкарваш един отбор 80 точки, другия отбор 80 точки, най-накрая все за две, за три точки е. Да, най-накрая най-интересно. Ами, да бе, ама как се отразява това на твоя живот и на твоите разбирания, когато всеки ден. Ти висят на косам някакви неща. Всъщност ти поемаш толкова много рискове всеки ден. Всяка стрелба ти е риск. Всяко подаване ти е риск. Или сега си тук, за да не вкараш някакво напрежение. Вкараш ми напрежение, да е, почнеш да ги е, мисля. Е, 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 Розпочвам е, да, за да да ми в подкаст. Край, повече трябва тройка на безобрачността. А, ми, просто ми е интересно, защото а, ви, ти го изживяваш от първата. Ами ти не го изживяваш по имаме... този начин. Няма как да го мислиш. Това, затова казвам, че главата е много важна mm -hmm. за. Въобще за всичко, не само за спорта. Ти ако разсъждаваш така, ти сам си вкарваш напрежението. Mm -hmm. Просто ти, ти, ти играеш нещо, което си го играл цял живот и как да кеш? Има много фенове, които залагат. А, залагате ли играчите? Не, не няма, е, шанс, не е това няма шанс, това няма шанс. Няма шанс. Но за те, които залагат, винаги говорят за нагласени мачове. Да. Има ли нагласени мачове? Ами имаше един момент, в който се говорише, че в България има, но аз наистина не съм запознат и не се занимавам с такива неща, mm -hmm. понеже да, ти може да изкараш хикс пари. Обаче много бързо може да ти приключи цялата твое, И веднага да ти приключи мечтата, нещо, което си работил цял живот и няма как аз да се mm -hmm. поставя на риск всичко това. Да. Ами... А сега дали, залагам на, дали съм залагал на, на Евролига и такива мачове? Да, аз съм пускал преди, но аз не съм от тези, които да, да изгубят и да се ядосат. Да си ги връщам аз, като <Д�их> изгубя, почивам по 5-6 месеца. <см��> Най-добре <смен> <см��> <Nä> е <смено> да се занимавам. Ами, било ми е интересно дали си виждал хора, които са си разбили кариерата един вид заради подобен тип неща, че са продавали матчове, че са... А, ми, не, в баскетбола толкова... В футбол аз съм чувал доста, но в баскетбола няма... Наистина не, не познавам такива момчета, които да са залагали и, или чак и да са си изгубили работа а, и всичко. Не знам. Yeah. Еми, супер, супер. Еми ам, сега, това, което цялото ми разказа с тия, твоите големи тренировки, с това прекарване в залата, с кого тренираш човек? Колко от тренировките ти са с а, колегите, с отборниците, и колко просто си правиш някакви дрилчета или си хвърляш, или си самичък в, а, в това? Ами. Игреш. По принцип винаги по време на седмицата има няколко години, в които имаш тренировка по желание. Uh -huh. Аз от тази година съм си казал, че няма да отида на нито една. <сък> така ли? <сък> да. Що? Защото аз предпочитам да се остана след тренировка и да си свърша нещата. Uh -huh. Примерно тази индивидуална работа, която ще свърша в тренировката по желание да се свърша след тренировка. Uh -huh. За да мога да прикарам повече време с семейството ми. Uh -huh. И в същото време е по-умно, понеже ти като всеки ден в залата и наистина идва тази психическа умора, където не е добре. Uh -huh. И тогава се натрупват и тренировки, и умора. Примерно, почваш сутрин вечер, сутрен, вечер. Ти на третия ден ще имаш сутрин пожелание, вечерта тренировка и ти ще отидеш при страната Те станаха шест треновки подред по два часа. Това наистина е убийство. Да. Всеки казва, аз имам приятели, които играят аматьорската лига и са играли баскетбол и играят любителската в, в училище. Нали, това е супер. Нали, ти, ти Баскетболът е мечта и си играеш на дама, тренировките е едно, баскетбол е друго. Mm -hmm. И като се натрупа мората е кофти. И затова съм си казал, че след тренировка аз си върша моята работа, те е допълнителните неща, които имам нужда. И така. Има нещо, което хората, които само гледат и не са го правили, наистина не знаят. И това е потенето. <съп> ти от тези, които са потят повече ли си или от тези, които по-малко са потят? Не гледам да се потя винаги. А -а. <съп> винаги, винаги потен. Имате ли си в отбора няколко пича, които са потят да А ти <съп> говори за... А, има и такива, да. А -а -а. Има си, има си, има си. И си Гадно ли е, е да, да пазиш някой, който се потя, ма... Еми е, не, направо... като, е в отбора, ти ще му кажеш. Въпрос на време е да му кажеш, защото той няма се... Издържа. Mm -hmm. Сега има на матчове, които наистина има играчи, които много се потият и е ужасно. Ти не го мислиш толкова по време на матч. Мхм. Mm -hmm. Са от тези неща. Да. Не, ги, не, ги. не, ти правят толкова впечатление по време на матча. Освен ако не е нещо убийствено, което се е случвало. Да. А маратонките смърдили ли в съблекалнята? <сък> не, не, няма. В... Поне е случвало се Ще ни смърдеше страшно <сък> в съблекалната. <човек. сък> Силно като имаше да смена чорапите от понеделник, чак неделя. <сък> ами ние имахме <сък> гадни маратонки, с които да тренираш и газарски маратонки, с които да играеш и... на матчове винаги. <сък> да. И, и те а, гадните маратонки смърдяха Ама, такова, и ние се кефихме и всеки почва да навира на другите в лицето е така примерно, Не, да вече бълзам. като си мъже това няма, няма, няма. много много рядко се Желко. се засрещат мъже с девци. Но но се срещат. Ага. Ами, това ми е защото много се баваме с. А, а, разправяме тук, когато сме на подкаста и момчета, и мъже, и, и момичета, им разправям, че мъжете нямат проблем с мръднята, нямат проблем с тези неща, защото. Абе има, има, етапираме... някои наистина големи резливци, където доста така кофти. Върно. Вече, да. А, а, а като съм бил по-малък, може би не ми е право впечатление, чак толкова, но сега вече. Да. има, има, има и такива смъртливци, където. Да, не, толкова е, от те е въпрос на време да му кажеш, понеже не се издържиш. <правда> Случва се казвам, и казваме. И той проект, го променяте. Еми, то му стане от <правда> на човека. Добре. <правда> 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 колко, колко често ходите да празнувате, като имате някаква голяма победа, празнувате ли нещо? Ами, да, по принцип, да, с тази пандемия, дори а -а -а. купата не изпразнувахме както трябва. Върно. Но да, събрахме се пак, но. Не беше това, което трябваше а да... А какво да е да... едно празненство преди пандемията? Без пандемия се едно. Какво е едно празненство на отбор, който прави е успеха? Вие не се бяхте класирали преди пандемията, ама си печелил шампионат вече. Като спечели шампионата, какво прави отбора, когато е извън пандемия? Трябва да ми... Поне... казах аз съм... кой е отбор. Аз, аз съм печелил с Лукол. И с Балкан. Добре. И тук нещата са различни доста. Ага. Понеже Балкан имат в са най-баскетболния град в момента в България. И там наистина усещаш любовта на хората. Тогава отидохме на центъра, имаше сигурно 2000 човека и това цита става яко. И общо взето това беше и на другия ден прямо събраха на ресторант и там празнувахме. А нямаше дискотеки? Ние сами си го направихме, но не беше организирано от отбора. Uh -huh. А докато према в Укол, едната година беше Софи Маринова, yeah. Криско, Краси Радков. <laughs> и там вече нали, усещаш... Uh -huh. Те према нямаха толкова фенове, понеже правят се много малко, то 4-5 хиляди човека има село и няма тази Мало любов е крисиф, на хората, да. Аз, имаме комедиант от правец. Е слабо, имаме комедиант от правец Терцата и отделно а, ние с Любомира много обичаме да ходим в правец, да. защото а, лятото, примерно, има най-якия басейн да. открит. А пък иначе има такова в зелената къща си, аз със сигурност. Е, да, е? Караки, сега има и ботебра за зелена къща. Така ли? Да. Е, в зелената разрастна. къща съм редонен там. <laughs> е, Супер. А, и за бъл това бъл. е различно. Стара Загора ми е интересно, като си два пъти вече си играл. Кво? как се забавляваш? Там, къде хапвахте свински уши и ядали? Това ми е най-важно. Е, уши още от Ямбо си ги има, Те са ли и любина, и в си, уши. от Ямбо си има и това, си ме е слабо. Аз винаги по принцип, като отидем на някоя кръчма, према, където има повече скара и питам за уши и тук няма ги от нашите уши. Много се дразня, <laughs> че не знаят какво са ушите, човек. Да. Аз се опитвам и ги рекламирам. Нашите фенове вече знаят и някой фен като в стара загора и пише, а, Ивана, къде бяха най-хуате да, свински уши? Да. Ушите са ми слабост на мен, със сигурност. Ами явно, явно си ни откърмят. Холиш да. на прасета едно време. Е, така, хуйъл съм аз и <сък> та, аз там съм започнал да ги еб тези уши. <сък> Супер! <сък> Супер. Добре, дай да видим сега. Какво предстои пред вас? Какво, какво, те, какво ти дава? Какво още не си постигнал и искаш да го постигаш? А, ами, в момента съм цяло концентриран върху рилски спортици. Ако имаме. Доста добри шансове да станем шампиони, понеже mm -hmm. до сега сме първи сме били всички. Имаме загуба само от Левския една и от Ботевград. Но веднага Но след Ботевград това. В Ботевград имахте няколко победи срещу тях. Да, веднага след това се върнахме загуб, а, загубите. И сега ни остават мачове с Варна, мисля, плевен и Стара Загора. Mm -hmm. И започват плеофите. И, и лично аз съм изцяло концентриран върху това да спечелим. Шампионата, понеже рилски спортист никога не е печелил. А, Пове, аз съм печелил с Лукол, спечелих, после нали, с Левски Лукол, когато се единиха, спечелихме. Аз тогава се контузих на полуфинала, но броя се е титлата. После Ботевград не бяха печелили титла от а, 30 години и спечелихме и с тях. И сега, ако успея да спечеля и с Рилски, наистина ще успех за нас. Каза ми, броя се титлата гадно ли е да спечелите титла, обаче ти да не си игра в финалния. Еми, финал. гадно е, да, гадно. О, гадно е доста. И но кой? няма какво да направиш. И каза, да, да, идва една снимката, те, че си... Ей, да, си е, си ми, да, да там да съм, съм, най, там съм най, как да кажа, не че не се радвам, но с духа така Но Аха. Много странно, не, съм си представил това. Друго е да, да си част от този успех, нали, смисъл аз пак по един или друг начин съм част, но не е също. Държали ли са те да не си титуляр някога? Ами да, то за мен това не ми е проблем, дори така и сега не ме е титуляр, това никога не ми е било проблем. Аха. Дали, и в днешни времена, ако тръгнеш да гледаш Евролига, няма да кажеш, те за титуляри и това е. Mm -hmm. Постоянно се сменят. Няма титуляри. Не mm, ясно. Въпросът това... е да завършваш матча. За мен това е по-важно, да завършваш матча. Mm -hmm. отколкото го започна. Тоест, целият отбор са супер важни, не само... Да, основните... основните. Няма основа. По принцип няма. не трябва така. Аз не разсъждавам така. Ако сега съм титуляр в Рюски, това не означава, че не съм незаменим. Така че... Mm -hmm. Всичко е. Добре, и, и какво сега гледаме в такъв случай към шампионата да го. Да, да спечиш. пишем история общи с руски. Добре, супер. Това е, това супер. Ами, изглеждате много добре, защото в момента в класирането сте номер едно. А, като играеш срещу в град, които сте били доскоро на отбора, как е там на Ами, нямам проблеми. Смисъл, такъв. Не, вчера играхме точно и, да. и, и ги бихме. Да, да, знам. И. Не ми е, не ми В смисъл, аз се забавлявам, когато играя баскетбол. Да, имам приятели в този отбор. Но, как да кажа, в тази спортна зона. Със сигурност ще дойде време, прямо след 20 години. Е, помниш ли как ме бихме? Не искам аз съм, не искам на мен така да не говоря. Имаш ли си някой голям приятел, с който движите от отбор в отбор заедно? Не, по-скоро. Винаги се е случвало да има играчи от моя набор, които сме печели на, на европейски. Прямо uh -huh. сега тази година съм с Алек Симеонов и Диан Рамфиулф. Uh -huh. миналата, година, миналата година бях в Италия, ама след това нали, довърших сезона и то така стана с пандемията, че не можах да го довърша. Имаше играчи Ники Стоянов, примерно в Стара Загора. С Павел Марион съм израснал. Той не е мой набор, ама той е 8-8. Предната година. Винаги, винаги, във всеки един отбор има, има, има играч от а това. От, набор. Ямбо, от Ямбо, от твоите хора, успя ли някой също да играе професионален баскетбол? Да, Павел Маринов играе, Евгений Иванов играеше. Имаше, имаше един момент, в който доста ямбуски момчета играеха. Mm -hmm. И в момента Ямбо има доста момчета, които играят в премъже. Децата ще бъдат ли спортисти? Според теб? Винаги ми е било интересно. Успешен спортист, много успешен играч, каква му е. Политиката за да те какво си казва сега, аз е, не дете... съм толкова <laughs> успешен сега, да кажеш, на световно ниво и така. Просто. Няма а... да скромно, че е, Не е Тоналният... И един от най-добрите в България. Си е успешен за всяка. Си има време още да се види дали кариерата ми е била успешна или не. Сега съм на 28 години, животи здрави да игра още 10 години там. 7-8 зависи. Всъщност, и стабилната кариера на истинската кариера, кариера си, горе, скоро ще си в средата, горе-долу. И да. още не си стигнал даже до средата. Тоест, да, и... е доста добре. Има време, да. Има Иначе за децата, не. Няма да съм от тези родители, които на всяка цена трябва да станат спортисти. Със сигурност ще искам да спортуват нещо, но вече те да се изберат какво. Понеже спорта възпитава. Mm -hmm. И това. Това ме е единствената причина да ви карам да спортувате. Аз, като видя някой, е много смешно. Хора, които сме спортували едно време, обаче от дълго време не сме. И всичките изглеждат ето така. И се базикаме, нали? Защото като по фигурата, горе-долу може да предположиш един или два или три спорта, които този човек най-вероятно е, да. е, е спортувал. И, и е много, много странно. Ти виждаш ли е такива, които спират да тренират, спират да спортуват професионално и... Има, да. И имам понадебеляват. Доста, доста. Имам доста приятели. И играят Ахах. в момента в аматьорската. <съпрост> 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 <съп> така че... В коя аматьорска? В Наоп ли? Да. Ага. Мартин... нали Не е аматьорската, хир... вече се води втора лига на... Ами, а, аз много им се кефя на наоб, защото аз ти казах, че мои приятели бяха сформираха Хелга отбора и също така Мартин Механджиев, който е на наоп там организатор, да, да също ни е добър приятел, даже е гостувал тук в, в подкаста и е много готино. Тогава беше мечта всъщност да, да може да бъде преравнен да. наоп на, на другите неща и винаги ми е било мъчно за градове, в които... Има любители на баскетбола, има добри момчета и добри играчи, обаче нямат мъжки отбор, нямат как да продължат. Или Берое, ти си играл в мъжки, обаче ти не знаеш, че ние се казвахме Дезио Стара Загора едно време. А, така беше името на отбора тогава. А, ти си играл само в залата, която е в центъра на града, нали? Играл съм и в Дезил в залата. Играл, си играл. съм, да. Но... Ам... Накрая вече, когато бях по така голям, ага, Ами... Инаки само мъже съм играл в дзл Ясно. От тази в центъра малката се спомня много добре. Аха. Салона. <сълна> <сълна> И да, то е салон не е И всъщност а, винаги ми е било... Абе, както да е. Да, да видим нататък Коя е най-хубавата зала, в която играеш в България? За България само говорим. Но, ами, Къде са най-хубавите спортни съоръжения? Най-хубавите са в Самоков, в Ботевград, а, в Полдив има не лоша зала. Всъщност тези хора, които са тръгнали да инвестират, са инвестирали в спортни съоръжения и са ви оправили това. Защото, като ми кажеш Самоков, а, едва ли бих казал, а, момент... а брат от София Пловдив и Самоков, най-хубавата баскетболна зала. Ами в момента според мен може и да е даже Самоков и най-. Интересното е, че в момента в Самоков се строи супер голям комплекс, това го строи нашия шеф, uh -huh. който ще има зала тренировачна, ще има зала с, нали, с 4-5 човека, което втора така зала в толкова малък град е. Ще има хотел, ще има час за, играчи, които, за играчите да спът, ще има uh -huh. къщи ще има най големия възстановителен център. Чакай, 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 ще има хотел, в който какво? Ще има хотел и отделно ще има нещо като общежитие, което ще е за играчите. Играчите на Самоков? На Самоков, да. Понеже този комплекс го строи нашият президент. А, шеф на ама, отбора. Вие нямате ли си апартаменти, където да си ни, те, те, те не дават от отборите. Аха. Не, не, не си ги не. Така ли? Да. Я, я разкажи ми малко повече за това, че ме стана много интересно. Ами, не съм знаел никога. Да, ами ти като отидеш, те от, Те са длъжни, не че са от това, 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 е прието през годините да ти осигурят а, а, спане. Някои отбори осигуряват храна, ние имаме храна, прямо ние имаме обяд, някои отбори осигуряват обяд и вечеря. И жена ти също там. Си... Жена ми спи в апартамента ми, но не ходи с нас на, на, ага. на обяти на вечера. Ага. Те ти дават, примерно, апартамент спрямо твоите изисквания, пак е, пак е на договорка. Добре. Когато си праш договора, зали, слагаш сега. си парите, слагаш си аппарата. Чака Чакай. Дават. Повтарям. <laughs> ти решаваш, отивам в Самоков да играя а, бе, за тръп, добро, Да, е, да, за да не искат. <laughs> да, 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 те те искат. Ти подписваш да. тях, казваш, идвам. Рилски спортист е мое, моето място, идвам само Самоков. И те ти казват: Добре, значи ти женачи ще спите в този апартамент. Да, тук. и ти можеш да кажеш: Този апартамент не ми харесва. Добре. Малък ми е, трябва ми да е по-голям. Аха, и, и те, те ти, ти намират. Да, е това е. Този, да. да, супер. е. Да, супер. Обаче, отделно. Имате общежитие, в което може да. Не, не, това е не. Това общежитие си в момента. Той е като общежитие. Най-вероятно, да. нищо общо с общежитие, но ще е нещо ново построено, което ще бъде в този комплекс и ще бъде за играчите и тогава, примерно, понеже сега в момента в Самоков е много трудно да се на намери квартира, понеже е малък град до София, да. никой няма, няма право да се направи ремонт на апартамента и да ти го даде под найем в Самоков. Mm -hmm. И общо взето, квартирите ни са не са от най-добрите. Ами не, мизерно, но не е нещо ново строителство, право да кажеш. Лук. И сега в това общежитие, което ще направят, в този център, който да. ще направят за живеене, ще си живееш и ти и жена ти. Ами ако аз имам договор до края на сезона, вече ще видим дали те ще искат да остана, и дали ще се разберем. Ще искат, така. ще <laughs> <да laughs> <да laughs> <устана> Знам, че ще искат да останат. <laughs> Тук вече пак е въпрос на договорки, понеже аз съм в такава възраст, аз до този момент, приемо, никога не съм гледал парите. Mm -hmm. Да, разбира се, искал съм да вземам големи пари, но винаги приоритет ми е било, ми е било развитието ми. Uh -huh. Даже съм имал оферти, менеджерът ми казва, имаш оферта от Италия, имаш оферта от Румъния. Uh -huh. И аз му казвам, добре, не искам да ми казваш какви са ми парите, кажи ми отборите, да, за да мога да преценя къде ще е по-добре. А не щеш някой да ви мачкат, обаче вземаш примерно двойна заплата. Да. Не, по-скоро развитие като развитие за мен, като играч. Не е дали ще ме мачкат, или няма да ме mm -hmm. мачка. Понеже аз като отивам в един отбор, винаги отивам с нагласта, че аз ще мачкам. <laughs> няма как сега да кажеш отида в Елисико отбор, за да ме мачкат, пък да. ще вземам пари. Да. Просто прямо, едното е Италия, друго е, другото е Румъне, което звучи по добре Италия. Аха. Там е по-добро развитието, обаче пък румънците са ми дали доста повече пари от италянците. Така ли? Но това вече после го питам и така. А сърбите как са толкова добри, бе, човек? Как винаги? И то не е само сърбите. Бивша Йогославия, как така разкъртват постоянно? А, не знам дали знаеш, че бивша Йогославия сме ги учили ние на баскетбол. Не знаех. Знам, че 57-ма сме имали. 57-ма и там те 50-60 години знам, че сме имали медали на европейски. ами да. Не знаех, че сме При ги. При тях учени? просто е първи спорт, и как да кажа, там днес доста се работи има доста талантливи момчета, които. Те просто казват, че те ако оцелееш в сръбска школа, после няма шанс да не станеш В Смисъл, такъв, ако оцелееш физически. Uh -huh. Понеже там днес на треновките са доста тежки и от 100 човека ли, ще оцелеят 10, говорим, нали? без контузии, за да могат да играят. Uh -huh. И затова така се а всъщност, има страх от контузии, които могат да ти разкажат играта на кариерата в ранното а, ми, развичие, По принцип да, аз съм имал тежка контузия и доста така се бях изплашил, че няма да мога да се върна, но а, как да кажа, направих се едно мое проучване, така започнах да гледам за, за спортисти, които са имали контузия и общо за тези, които подхождат сериозно във възстановяването, успява. Тези, Глеб които... на Майкъл Джордан е, там, е, това нащата, е, че... е, Тези неща съм ги гледал, но... Сега, това съм аз. Е, това сега трябва Не, ще ме е, щупен кръка, ще не, грабва, това бях гръпта. вече, бях вече по, по... Това се случи преди 3 години ага. и така бях по... гледали дърп. сега, като излезе The Last Dance? Да. А... да На кефтен, ви... Но го гледах, аз го започнах началото на пандемията. Изгледах първият епизод и спрях, понеже доста Што? почна да ми се играе баскетбол и а. си казах, че точно преди да ще го изгледаме, тогава го изгледах. Аха. И на кефилите, какво, Какво ти е мнението за тази Ами интересно ме е много, понеже... Как да кажа, ние горе-долу имаме същия живот. Разбира се, не е като на Майкъл Джордан да си имаме собствена събрикава, да си пушим порите и, и на всичко това, но просто... Видях на по-високо ниво, как стоят нещата и затова ми беше много интересно. Uh -huh. uh, Мечта се много за NBA едно време, като, като малък и такава. Следиш ли, гледаш ли също баскетбол или само предимно играеш Ами NBA... Защото той е тотално различен. Реално погледнато това, да, което прилагат NBA в NBA, не, съм, не, съм... не се прилага в как да кажа, в... ако въпуска? имам възможност да отида, ще отида, uh -huh. но не съм фен на NBA. Аха. Съм такъв, че на мен ми харесва повече европейския, баскетбол, бас. понеже там се играе баскетбол. А в МБС са супер атлети, супер на трениране, но ма той там и правилата са други, понеже в защита нямаш право да стоиш повече от 3 секунди в, в 3 секунди, да, в и, и, просто не, не е, не така да го кажа. <тълзвър> <тълзвър> но със сигурност, а, ако, ако някога имах възможности да имам, бих отишъл за да видя за какво става въпрос, защото там, там наистина и... Организация и всичко се е наразечено. Интересно аз много се радвам, че си открил на време това, което ти е, ти е в душата и така, защото примерно на мене с комери Куба ми е в сърцето, обаче го открих чак на 29 години. И после адски много съжалявах за всичките пропуснати години, които нали, съм можел по-рано да се занимавам с нещо подобно. И много се кефе, нали, примерно, при спорта не можеш да пропуснеш години. При спорта пропуснеш ли края, ако тръгнеш на 25 да ставаш баскетболист, първа да. представяш ли си? Няма как. А, добре, а, сега в Самоков живота какъв е, защото ти си минал през толкова много градове, ти постоянно трябва да се пренасяш цялото ти семейство, така ли? Ами да, това с пренасенето е доста тежко. Ту, <laughs> Понеже тя... имаме три деца, куче. Ти жена ти също. Ами Искаш тя... Самоков, не, хор. тя... Не ми се бърка в Веднъж зимането. си я питал генерално, ами тя от самото, от, това да, това от самото е? начало сме си говорили на тази тема и тя много добре знаеше, че аз ще пътувам и ще ходя в, на места, където е добре за моята кариера. Вие от кога сте плътно заедно и живеете? Плътно. За... Ами ние сме заедно, гаджета говоря, от 2011. О, е, цялата ти кариера. Да, общо взето. Бях на 18. Ага. И живеем заедно. После, а аз тогава бях още в Италия. Тя uh -huh. беше... беше във Варна и идваше, дойде три пъти за по една седмица в Италия и аз веднъж се прибрах. Значи общо взето. Заедно за цялата година се видяхме и един секс, месец. маратона става. И, да, там беше... <laughs> <laughs> има, имаше, да. <laughs> После другата година вече бях в Черна гора. Тя тогава беше един месец в България, един месец при Черна гора играе с Сърбия или с какво? Как Не, се Черна... поддържат лигата? Ами, там има Дерестическа лига. Там са Харватска, ага. Словения, да, бивша Йогославия. Да, да, и Нали, втората година тя идваше и си тръгваше пак, но стоеше повече за по един месец. И вече третата година се заживяхме. Mm -hmm. И вече 7-8 години живеете заедно. Да. Също. Еми, добре, и това пренасене всъщност веднъж вече тя е казала, да, живеем го заедно този живот. Аз няма да спра... Има ли спортисти професионални, на които жена им казва, Има. не, няма хора Има. В... Има? Има, да, но аз наистина. И обясних доста добре как стоят нещата с моето желание за бъдеще, за кариера и така нататък. Да. И наистина много малко хора ще издържат на това, което. Са ми причинил на нея през годините. Ами да, защото вие. Нали, местенето е едното, то е генерално година местенето за година Местенето е най-малкият проблем, но всичко да. това. И примерно тя си остави приятели и всичко в. Тя е от Варна по принцип. Аха. остави си приятели и всичко във Варна, дойде с мен. И Варна едно време имаха много силен. Соди Варна, чу, а, знаеш? Не. Соди Варна едно време, аз като. А старото мак, поколение. Това бяха, да, това бяха тогава а, много стабилен отбор. И... Общо взето. Те ]то... винаги се имали силна школа. Борба. Uh -huh. Добре, чакай сега. Чека, че ми става много интересно с те местения и след това и с пътуванията, защото... А, колко, колко често пътуващи... Пътуваш през една седмица или за мачове? Ами по принцип да, но сега с този COVID не е доста тежка програмата и примерно преди сме играли мачове от 4 до 6 мача на, на, на месец, сега играем от 8 до 10. Защо? Ами поменят? понеже сгъстяват програмата, за да може по-бързо да се свърши първенство. Каква е идеята и... на това нещо? Ами... Кът, как ще спечелят ковида няма да... Ами, по принцип, понеже нали, миналата година не затвориха март. А, и, просто и да не да, да стане опоминал, нещо прозорът, пак. Да, да, да не, и да не да стане нещо, да не затворят а, пак, и, и да няма шампион, понеже миналата година имаха, имаха проблеми с това, кой да бъде шампион. Аха. И, и, и другото, което е националният отбор, понеже има прозорци, прямо февруари целият, ние ние не, нямахме първенство тогава, беше само за национален отбор, после ноември. Това са два месеца които губиш от 8 от 10 и стават 8 и трябва да ги набускаш тези мачове да се изиграят идват плейофите веднага. И общо взето много тежък сезон, може би най тежкият който съм играл в момента. в 8 мача месечно това означава, че всяка седмица имаш поне едно пътуване извън извън само кофта. Да. Да. и както в момента първо играхме, играхме Фиба и има така наречения балон да. И там примерно затварят в хотела 3-4 дни и нямаш право да си само тренираш и играеш мачове. Mm -hmm. И примерно тази година вече са имало 3-4 такива балони и тя стои само и така. А и това в Самоков в началото никой не познаваше. Имаш само на един мой съотборник, жена му там, с която се познават. А, баскетболни съпруги всъщност също е интересно. Да, ние само сме чували за тях футболните съпруги. Трябваше да е езика. всъщност, да, не, не, интересно е за, за живота на. на не, тя е длъжна да се разбира с жените на твоите съборите. Ами тя не е от тя. Да Не, тя не е от където ако не харесва даден човек, нали, ще стои и ще се разбира. Аха. Общо взето, тя се е доста директен човек. Да. А, чек, сега, вие сте живяли в... А, ама вие сте свикнали в по-малки градове всъщност да играеш. Защото Интересна, правец е Да, аз съм ММ. от Ямбо, така че да. на нея е малко по трудно в по-малките градове, понеже Аха. тя е от Варна и харесва големите градове. Да. Аз съм от Ямбо и по принцип на мен ми харесват малките градове. Примерно Стара Загора като големина и като град, не е топ, в смисъл супер ме но на не е малко по-тежко. <laughs> Ясно. Интересно, но аз не съм се замислял колко, колко, неща пред един професионален спортист всъщност са... То и аз сега като си говорим има доста, като почна да разсъждавам. <laughs> <laughs> <Това> Ти тук и доста напрежение ми вкарваш. <laughs> сега, човек. <laughs> почваме сега. <laughs> няма, сега почваме да само хуйра. <laughs> А... Това напрежението е хубаво нещо, така че. Ами да, ти всъщност ти си човек, който постоянно се справя с напрежението нон-стоп. А, но ми е интересно, може да станеш мотиватор след като приключиш кариерата, да им кажеш Аз бях в този отбор и там беше много напечено, но дали се притесних според вас или хвърлих тройка и вкарах директно. А, да, да, интересно е. Спор, такъв спортист като теб може спокойно да прави някакви мотиваторски нови аюлитърки, да, може тука. да бъдеш. <съща> е? а, а, за треньорите в живота ти ми е интересно. Колко голямо въздействие оказва треньора? Върху твоя цялостен живот, защото ти прекарваш страшно много с него и трябва да те харесва треньора, защото ако не се харесва те. Ами да, ами. Обречено. Здрав Коянчев, ми от ямбо, той наистина е като, като, като втори баща ми беше. В смисъл uh -huh. такъв той. Аз имах моменти, прекарвах по 8-10 часа в залата и съм постоянно с него, и той играе много важна роля в моето възпитание като uh -huh. човек. Да. Както моите родители, така и той. И много в смисъл просто е на... Изкарах в смисъл такъв, че той ме подготви за това, което ми предстоеше. Явно той вярваше в мен, знаеше какво ще се получи. Според мен е по-големи очаквания, но... <съпирайте> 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 но така случиха нещата. Чубате ли се все още с него. <съпирайте> да, чуваме се. Даже последно се чухме сега на рождения ми ден. Ми се обади. Имах рожден ден на 28 март. След... Аз му звъннах на него на 9 марта и така. След европейското, след квалификацията звъннахте, чухте ли да, на се? Да, обади ми се. Не са? ли го е той, че заминава и той на половина на европейското? Ами той се радва, че радва се много, когато него изследвате да играе добре и така. Mm -hmm. Понеже той е доста, доста играч, че е направил през годините. Да. А, а сегашните ти треньори в близки взаимоотношения, да. по-близки ли са а... до играчите? Ами. Всеки си има различна философия. Uh -huh. Примерно сега а, нашия треньор в Рилски е близък с нас. Но има треньори, които прямо само ще кажат здраве, и после може да те видят на центъра и да не те поздравят. Uh -huh. И са строги. Всеки примерно, някаква дистанция поддържа. Прямо така са сърбите. Сърбите са доста, доста така, тежки характери, но в крайна сметка, пък и не случайно имат един от най-добрия баскетбол. Uh -huh. Аз много им завиждах едно време, защото те играеха и на световните постоянно или, или... Всъщност въпросът беше Америка дали ще допусне NBA играчите или не. И ако не ги допуснаше NBA играчите, най-вече сърбите точат ножовете <laughs> до на добре, а, интересно ми е всъщност ай те взаимоотношения с треньорите. ти доколко Можеш да, да, да взаимодействаш с треньора имам предвид обратно играчите да дадат някакви идеи. Ти ми казал Деве, че а, сегашният а, а вече на носа. Трябва да прецениш да видиш дали треньора ти ще те послуша. Не е да прецениш ми по-скоро да пробваш, да видиш, ако имаш някакви виждания, аз винаги съм споделял моите виждания, дори да не ме слушат. Но и, и тук в рилски спорти. И, треньор, който нали, слуша и, и разсъждава върху това, което говорим не, играчите, понеже не съм само аз той има, и други играчи, които имат виждане. И това според мен е много важно да има топла връзка между треньори а и играчи. А вие колко треньор? Само старши треньори или имате някакви? Имаме старши треньори? помощник и кондиционен кондиционни и двама физиотерапевти. Mm -hmm. И доктор, който, но той не е постоянно. Кой треновка. прекарвате най-много време? Един играч като теб, с кой от тримата треньори прекарва най-много време? Ами лично аз прекарвам най-много време с кондиционен треньор, понеже след тази контузия аз гледам постоянно, винаги да съм в форма. Mm -hmm. По принцип гледам 12 месеца да съм тонизиран и с кондиционен тренер гледам да работя общо взето за тази контузия и да се чувствам добре, понеже пак казвам, това е много тежък сезон тази година за мен и много е важно да се свеш, за да не направиш някоя беля нещо по-сериозно. Абе, мито то всъщност вие като играете толкова много неща, а всъщност програмата ти става още по-тежка тогава. Да, когато играеш и, и в Европа и национален отбор става ужас, понеже играчи, които не са в национален отбор, примерно те Uh, аз февруари приема да тренирам с националния отбор. И там не е приемало да тренираш за, за твоите качества, както приема другите момчета, имат време да направят, приедно да отидат в фитнеса да, да презаредят сили, си, нали, да си подобрят някакъв детайл. То е ясно, че за един месец няма да стана чудеса, но със сигурност можеш да презаредиш. Uh -huh. Докато не момчета в националния отбор, то общо взето само се изцеждаме, изцеждаме, изцеждаме uh -huh. и. И всъщност, как се пазиш от контузии? Какво научи след твоята контузия? Какво научи сега ми каза, че гледаш много да наблегнеш на физиокондиционната на кондиционната подготовка? Не ми да да отида по-рано в залата и да се тръгна по-късно. Общо, ага. <laughs> това научих, за да и мога тренираш. да се подготвя и тренираш. Но много е важно да тренираш умно. Не, примерно, понеже аз имах момент от период от живота ми, където от сутрин до вечер, дори и като мъже, прямо когато имам пожелание от тренировка, аз отивам и ми се натрупва доста умора. Но това не, не, винаги е правилно и не мисля, че трябва да се прави. Ти каква, ти беше тежката контузия? За имах коляно. Коляно? Да, хрущяло. Хрущяло. Да, за... за... да, доста. Как се оправя това? Ами взеха ми хрущяло от неносещо място и ми го сложиха там, където ми болеше. И трябваше, oh. Трябваше да... 6-7 месеца бях. И пръст чупих точно тогава. Имах... Тогава ми се насъврах. Прямо както това сега това, всичко па, ми се получава, тогава нищо не ме получаваше. Стига, бе. Да, не... имах да, и На колко момент. години си бил тогава? Еми това е преди 3-4 години. Аха. А, не. Да, преди 3 години точно. Ами, какво се случва с психиката тогава? Еми, точно тогава това, което говорих, дали ще подходиш максимално сериозно, дали ще останеш мотивиран, дали ще да ще искаш да се върнеш това, което беше. И просто това, това, ми беше цел на мене. И... А страха, Търха, той страх. идва малко по-късно, вече като започнеш да играеш баскетбол, дадена ситуация ги мислиш малко, но... Не, не, не е аз имам предвид, а, случва, че се това с схрущава, почва в главата ти да се чуеш, мисля, ако не се оправя, какво правим? Да, Ми, м това. и това минаваше. Има, <сък> <сък> има един момент, особено в началото, в който бях доста издухан, такъв. Mm -hmm. нали, аз бях мотивиран, но бях издухан и оплашен. Да. но бързо се взех ръце и тогава и жена ми, и родителите ми, и физиотерапевта ми доста ми помогнаха. Питаш ли, аros? нали ще се оправи? Ще мога ли Кажа, да пипам мрежата, ринга ще мога ли пак да пипна, е такива тъпоти за да. Ама... На коляното? Да. Еба си. Точно където най-много натоварваш. Ема това са част от спорта. Аха. Всъщност, чувстваш ли се така, че нямаш късмет че ба си Ами тогава точно да. Но прямо сега не съжалявам въобще, даже се радвам, че се случи, понеже точно тази контузия ме направи този професионалец, който съм в момента. Uh -huh. Така че всяко зло за добро, както казват хората, и наистина сега го осъзнавам и разбирам какво къвам, имат предвид. Uh -huh. и как съм с... го изпитал. Как се тренираше от скока като малък? Какво ами... правеше? Не, правил съм някакви тъпоти прямо в Ямовската зала ти най-вероятно си играл. Знаеш, че има стълби и седалки доста високи и там съм скачал, но според мен има играчи, които има състезатели, които могат и не могат. Смисъл такъв, mm -hmm. то е въпрос на физика. Да, можеш да си увеличиш с някакви сантиметри от но не е прямо с 15. Ние бяхме гледали един филм Борба под коша, като бях малък. И се бяхме побъркали, а то пича си връзваше всъщност на тежести на краката и почваше да, и това да съм скача Да, и това съм го правил. При нас никакъв ефект Ама век, да, няко. то няма. Това се всичко от физика, то се ген, така че... Добре. Хубаво. да знам, много се радвам човек, че по такъв начин са, че се развили нещата, много се радвам, че просто идва при мен в момента и говоря с човек, който знам, че е щастлив от живота си, че има а, супер избори е вземал, които са го отвели до някакво място, което, което му дава всеки ден някакво удовлетворение. След загубите обаче какво се случва? След тежките загуби, след гарните загуби. Губил ли си а, финали на плейофи, примерно? Не, финал не съм губил. О... <laughs> Само на купа съм губил. Финали, но, но на плейофи и финали не съм губил. Там е доста по-интересно, понеже а, купата е доста различен турнам... а, турнир. Понеже там Аз е... Лек, един матч. че нямаш много... На купата нямаш много. Точки. В, в, в Лигата имаш много повече отбелязани Ами, точки. на купата на финал имам 19 или 18. 70. На финала играх добре. Не, играх добре, но сега точно точки не знам. На това финала, е различното, различното това? е, че е един матч Аха. и може да стане всичко и не винаги побеждава по-добре. Добре, Понеже, някой път един отбор няма късмет нали няма да няма... път други в тази мисля, че да и то се, <laughs> то, се, <laughs> то, се то се вижда не играем не е последно последните мачове срещу топ 4 отборите винаги побеждаваме с разлика и мисля, че заслужено спечелихме mm -hmm. по принцип не говоря така, но този път наистина така се така так, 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 так Фак, такива са нещата. Първа Това купа е момента само къфе или? не на само е трета моя моя е първа. И трябва да казвам, че а, в, а, на купата е един матч. А плейофите, примерно, са 2 от 3, 3 от 5, 4 от 7. Нали? Това са повече мачове. и тогава вече се вижда дали отбора е достатъчно готов и физически, и тактически, и играчите дали вече а имат какво характер. А променяте вие при купата? Какво... При купата нещо. Купата е почваш да играеш и ако се получи и така. Да. Ха. Ами, защото казваш, че то е по-различно и мислих, че подхода на треньора и на играчите. Ами, там е, е просто, там нямаш право на грешка. Обаче напрежението винаги е във фаворита. Понеже mm -hmm. той може да загубя. Този, който няма какво да губи, един матч, хвърляш се на Макс и това е. Да. И така. И хубаво. Плеофите за мен са наистина по-интересни. Да. Това не ми е оправдание, че не съм печелил купите, но плеофите са вече съм печелил. Да, вече така че. Няма никакъв проблем. Така, че... Добре, ми ти за тези години, които си играл, си печелил толкова много. А, значи, глада намалява ли? Казваш, че още имаш спортна злоба, ама глада за победа, глада за такова, защото на първа, първият шампионат, който си спечелил, не си ли бил тогава най-гларен, най-много да си го искал и после да си. Викал, е, аз всяка година си ги печеля какво толкова. Ами. Не, глада със сигурност не намалява, понеже на мен така ми се нещата, че нали, спечелих с Луково, после с Левски, после пък исках с Ботевра след 30 години. Това си е голям успех за града. Сега, примерно, Рилски не са печели, това пак ми е супер цел. И няма как да намаля. И в същото време игра е играта, която обичам. В смисъл такъв, че как. Само, че да ти умръзне да ядеш. На мен, за съжаление, ми не ми разбра. Добре, формата, как я поддържаш толкова добре. И в смисъл, знаеш ли, гледаш ли, чудиш ли се, кои твои килограми биха били най-добри? Дали не се чудиш? Сега, ако брат, ако кача 5 килограма, може би по-добре. Ще се боря след това. Ако сваля 2 килограма. Ами, да, чуя, само то. Как да кажа? По принцип винаги в подготовка влизам 2 кг някъде по-тежък. Не ми е цел, просто така случват нещата, не защото ям много, но просто съм качил мускулна маса през лятото и когато започнем подготовката, там али, вече е повече тичане, повече баскетбол, повече се потиши сварам. и свалям. Първо влизам 92, ставам 90 и гледам да поддържам 90 кг по време на сезона. А аз за първи път гледах в този филм на Майкъл Джордан в този сериала. Видях, че той като е сменил спортовете, най като е почнал бейсбол, и те го нарекоха: преструктурирал си е тялото да. всъщност. И почнал да билдва друг тип тяло Други мускули, е други, тя, мускули да. други такова, и цялото тяло си го е. Ами то всичко се е на хука и общо зато трябва да, да се доста на четене, да знаеш и да си усетиш пак казвам. И правиш с кондиционния треньор, предполагам, или? А, ами да, в смисъл общо зато това не е целта, да се намеря най-доброто, най тегло, най-добрия ритъм, как да кажа, най-добрия фитнес преди матч. Да. Това всичко Без е. някога имаш ли преди матч? Имам, да. Особено, прямо ако нещо, ето ги за загубите, ме пита, примерно преди ги преживявах доста. Но по принцип дали е загуба или не е загуба, аз да не ги заспивам към 3-4-5. Такъв <laughs> явно емоцията ме държи и не мога да заспа. Но загубите преди ги преживях повече, но сега след като имам деца и им ме е доста по-лесно да ги преживя, понеже наистина това са доста така голяма мотивация за мене и доста ме успокояват и ме зареждат позитивно. Ами аз ще да те питам, а то отговор ти си го дал вече. Щях да те питам, не пречи ли това на спорта, ма явно не само не пречи, ми помагаш, защото ами... ти в годината, в която жена ти е била бременна и е родила, ти направи най-големите успехи, които да, си Да, тук е вече момента да благодаря по-скоро на Рената, понеже тя, тя е човека, който прави всичко възможно, за да не ми пречат децата. Понеже сега ние сме е, нали, спим, спим заедно в една стая, но прямо с преди матч отивам в другата стая, mm -hmm. за, за да мога да се но И примерно не, не, не ми ме, не ме, не ме дава задачи за децата. Нали? Аз ако мога, ще помогна, но не е прямо да каже ти днес къде трябва да свърш това, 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 това. И няма такива неща. Тя е доста оправна и с справа сама. Ясно. И ми какво казва човек? Супер, супер. Пак ти повтарям. Много че се кефа, много се кефа на всичко, което сте направили. А, дай да го опаковаме цялото е това, което си изговорихме толкова хубаво. Да видим какво всъщност си научил ти за живота. Какво можеш да, да, ни кажеш, за да постигне един човек твой успех като спортист? От кога трябва да тръгне? Явно трябва да тръгне много отрано. Трябва да тръгне, ти си тръгнал на 9, на 10 годиша. На... На 8-9 години. 8-9 години. Не, не се знае. На толкова трябва да тръгне човек. Но, на... Ами не, това е така, възраст, която по-скоро пак казвам, отиваш за да се измориш и да се забавляваш. Mm -hmm. Дете като дете отиваш да си играеш и разходваш някаква енергия. Вече баскетбола, но това е много важно пак, понеже от самото начало те хваща теньора и те учи на дисциплина. Mm -hmm. И ти си запален по това, нали, лека по лека се запалваш по това нещо и не е правилно да да мислиш за някакви глупости отстрани, нали, извън, да. извън, извън, извън къщата. А родителите имат огромна роля, защото те, ако не те пуснат, ти нямаше да станеш баскетболист. Но... Да, аз им се възхищавам на това нещо, което те ме, ме пуснаха на 15 години да отида сам в Италия, това се е доста сложно нещо и сега вече като родител разбирам колко трудно е било това нещо за тях, mm -hmm. но те си са явно са ми имали доверие за всичко това, а което... А какво си мислил на 15 си казал? Да, мит, това е, мит. успях. Общо взето, на общо взето, те ме попитаха, искаш ли? Аз казах да. <laughs> И това е смисъл такъв. Те знаят, аз, ако не бяха ме пратили в Италия, нещата можеха се да се развият доста зле за мен. Така че, <laughs> А те бяха окей okay с това. А, значи, интересно ми е и на родителите, всъщност, битката в главата им, защото Идаме. те не знаят дали ще станеш. <laughs> те не знаят, те виждат, че си добър. Знаят а тя, просто имаше да голям, не... голям интерес и все пак Бенетон са доста така, добър отбор в Италия. И според мен са видяли, че добре се развиват нещата и. И а да,скъл, страдаше ли? Учиш ли си в училище? Не съм също? бил от най-умните ученици, но и никога примерно не съм бил от тези, които имат по 100 неизвинени отсъствия и такива. Примерно моите отсъствия са били заради баскетбола и са били всичките извинени, но не съм бил от тези ученици, където примерно, бягат и така нататък. Да. Но със сигурност е страдало, и със сигурност ако върна времето назад, най-вероятно ще не облегна, но това. Вече mm -hmm. като се. Ами, той е, това е всъщност родителите трябва да решат да, нашото дете ще стане баскетболист да. наистина. Защото пък е а, много, много тъжно. Ако всички сте инвестирали супер много да станеш баскетболист и бам, да няма, нещо липсва, няма таланта, няма Да, има и пък другото, което съм виждал, примерно има момче, което е доста талантливо. И наистина, ако работи, ще стане баскетболист, обаче, пък према, родителите го карат да учи. Mm -hmm. Което най-вероятно в момента като родител и аз, може би, бих го направил. Uh -huh. Но пък. Затова казвам, че аз моите деца няма да им казвам ти трябва да станеш това или това или това. Да uh -huh. се види те какво харесват и кои им се отдава и така. Всъщност на теб не ти е позната другата страна на нещата, която на мен ми е позната. Аз, защото като съм бил къде ти и след това юноши, смятах, че ако тренираш достатъчно много, ти задължително ще успееш до големи, големи весини. И всъщност, като станах по-голям, си давах сметка, че не, е, че не е така. Аз колкото и да съм тренирал, нямаше да стана колкото теб добър. Но ама, ако ще от сутрин да ставам в 6 и вечерта до 12. Не се знае. Да нямаше да стана толкова добър. Дадох сметка за това. Просто и, има едни базисни неща, които всеки трябва да ги притежава и, и оттам вече да гради от там нататък. Е, това е хубаво, че се направи такъв анализ, понеже аз много твърдя, че е, самооценката е много важна. Със mm -hmm. сигурност самооценката ти е малко по-висока от това, което другите хора мислят за тебе. Mm -hmm. Това е ясно, особено като играч, ли това е ясно, но много е важно да имаш добра самооценка за себе си и да видиш дали можеш наистина или не можеш да станеш. Mm -hmm как си се разделял с хората, с които сте тръгвали. А, имаше една много горчина шега, всъщност да се баваха а, комедианти, едни от най-големите в света, и нали си казват, Абе, то много добри има в квартала, ама нали, някой изпъква в крайна сметка и викат, и в квартала на Майкъл Джордан сигурно умира от това келеще, което го е спуквало да. на игрището. Е, брат му, тя не казва, е бил... че брат му е бил много по-добър и Джордан казва, че ако брат му е бил малко по-висок, въобще няма да са чували за Майкъл. Mm -hmm. А ти как, как лека по лека си виждал покрай теб хора, които си ги надминавал и те спират. Не били сте на едно, мислили сте, че заедно ще бъдете и ще, ще играете до такова, обаче лека по лека те са спирали да се занимават активно, не са ставали професионалисти, спирали са на младша възраст или на такова. Много такива си има, вероятно. Еми, да, просто аз наистина съм бил много трудолюбив. В смисъл наистина баскетбол за мен е начин на живот. И... Как да кажат смисъл, аз съм дал всичко за, за, за тази игра. <сък> Физически съм дал всичко. И затова може би ми са... И нали, това, то е ясно, че имам талант. От това няма как... Както ти казваш сега. И, и талант гледах, че в отбора имате няколко ниски по-нисички Има, играчи, да, също, така. Съм На позиция гард има двама по-ниски. Ага. Че, и 70 нещо видяха. Да, имаме и американец Бренда Морални и Диан Карамфилов. Uh -huh. по но то вече ръста не е, не, не е чак такъв голям фактор. Така ли? Да. Вече има, има и ниски, има и високи, които бягат като ниски. Така че uh -huh. просто трябва работа и това е, и се получават нещата. Добре, хубаво. А как ти се промени твоето виждане за твоя живот във в времето и, нали, вече да опаковаме цялото нещо да. в някакъв Аби... такъв... Казвам, аз вярвам в работата и това го изживях, понеже когато отивах в Будуш, аз ви казах, че а, не бях готов. И тактически, и физически, и тогава тренер като ми каза, нали, трябва да работи за това, това е това, и аз ще дам шанс, когато му дойде времето. Да. И аз само. Само в залата, по цял ден в залата значи тренирам. Пичове, слушайте треньора какво ви казва. <същи> Защо? Не всички треньори са така. Има <същи> ли колкото треньори, които... Ами, на мен това право не, не ми се беше случвало, дори никой не ми е споделял, че тика му се е случвало да дойде треньора да ти каже ти трябва да напреднеш за това, това и това, ако искаш да играеш. <същи> по принцип, треньорите мълчат, нали? Ти трябва само общо взето да да осъзнаеш къде е грешката, да почнеш и как да търсиш? работиш. Търсиш, е как ми, разбираш? Как? Как кажи ми как? Почваш да тренираш, ти прямо тренираш нещо, което прямо го можеш, а не тренираш това, което не можеш. Аз тогава се концентрира върху нещата, които не мога. И тогава осъзнах, че и разбрах и повярах в труда. uh mm -hmm. Като се трудиш, винаги се заплаща в труда и доста пъти ми се е получавало. Мисля, че няма по-добър завършек. Каза мъдрата Труд. мисъл, каза такъв цитат, мотивационен, бе, че всички са мотивирани. А, труда, пичове винаги се заплащат. Така че ако имате таланта, защото не става без талант. Квото е да са, си. Ако европеец няма да останеш, да. баскетболист. Не става без таланта, обаче ако имате талант, за да го развивате. Слушайте треньора, ако ви казва някакви съвети. Ако не, трениране, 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 работа... А, малко гербаджиско звучи, малко, да. <laughs> работа, Но... А, това е пътя. Ето го... Имаме един символ на това нещо, който чрез много, много работа е постигнал неща, които сега ще видим, чакаме... А, сега ще ви е много тежко на европейското, защото много големи надежди... Не, възлагаме на вас. Еми, това не чак, какво се възлага, понеже там вече наистина всички отбори ще бъдат с NBA и Евролига играчите и ще не е много тежко на нас, но пак казвам, не искаме да играем също добри играчи, it да се показваме. Е, да Латвия лат показвам. така с NBA играчите, да. но бяхме Фермери, какво става. Фермерите. И oh, така, много ти благодаря, че ме гостува. Много ми е готино, винаги си добре дошъл. Чакаме сега да видим шампионата, как ще спечелите плейофите, защото е, да, <сълзвър>, а, нашите хора трябва да печелят винаги. Аз съм, а, какво ти бях писал, като отивахте за купата или за какво беше? Викам ти биеш, защото не искам да, тук за купата да, да. да идват да в подкаста. <сълзвър> и той веднага победи. Сега чакаме шампионата и а, нямам търпение до година да те гледаме също в а, европейското. А, там всяко нещо ще ни не е успех. Сега дори да не продължите след това един матч да биете, за нас ще бъде. Той за нас и С... за нашия е успех. И така, много ти благодаря още благодаря. веднъж, ще дойде. Поздрави в семейството в къщи. Винаги, ако имате нещо нужда благодаря, или такова, казвайте, и да направим нещо да популяризираме лека-полека да се да пълнят, да. Да пълнят залите, защото. Uh, толкова красив спорт, трябва да го гледате хора, това е наистина един от най-яките спортове, не знам въобще как са го измислили, обаче спорта е жесток и ето тук е един от най-добрите българи в този спорт, благодаря ти много Чао и да скоро на всички